Тъпили сте! Ja, какво вика педерас? Селени прости, грозни. Какво правите? Дей случа селените, те са селени. Аз не ги познавам даже. Какво да направим битка? Искаш да те смажа. Да, искам да ме смажиш. Както по принцип ще стане в реалния живот. Да. Всички... Ако те видя някъде. Брат, този педерас го гледа. Айде да видим вие селяци, каква подкрепа може да имате от хората, вие селяци. Айде да видим. Пак изроди казват тук. Смеят ви се, хората ви се смеят. Добре, и той ще каже. Дай да видим каква подкрепа може да имате. Ако е грип, не ми кюмет грип. Не съм го чувал това, не знам какво е надали е грип. Дайте, приятели, всички него хора при мене, дайте. Какви приятели бе имаш ти? Имаш някакви селяци около себе си. Селяца, Аз се гримира на лайве. Дайте, приятели, всички при мене. Всички негови при мене. Що сте на улицата? Няма ли заведения? Нямате ли пари? Що сте на улицата? Нямаме, бедни сме. Дайте всички от колаген при мене да го спукаме. Такива и умруци трябва да ядете вие. Не сте яли умруци от семейството си обаче. Не сте възпитани от майка ви, баща ви. Такива и умруци трябва да ядете вие. Такива и умруци заслужавате да ядете. Хубаво им вижте им хубаво лицата и ако някой ги види тези по улицата, да им бие два токата от мене. Ако някой ги види те на улицата, да им бие два токата от мен. Задължително да им бие по два токата от мен, ако някой ги види те на улицата. Що им дойде да не ги напише? Защото няма място там около вас, селяци. Някой мъртвко дъно да го скъсаме този... Ти джудже ли си? Ти джудже ли си, бе? Джудже ли си? Някакво джудже има там, някакво джудже. Този джудже ли е? Тиняци. Всички хора от колаген при мене. Много правилно ги определихте. Вие сте тиняци. Тиняци, знаете ли какво е тиняци? Благодаря за чапката. Рапанов. Всички са болят за неговия канал. Можем да го Кой видим. ще биеш ти, бе, тиняк? Кой ще биеш ти, бе, тиньо? Кой ще биеш? Аз се викате за убиване. Направо се за смазване. Параква се. Кой стане? 4 обитаци. 4 безпризорни обитаци, които не са възпитани от семейството си. Вижте ги добре. Аз съм четирима, бе, неграмотен. Всички от колаген да идват при мен да го напускат този долния гейтак. Вие 4 ли сте? Бокуците могат ли да бъдат удушевени предмети? Вие мъже ли сте, че да ви казвам 4? Вие мъже ли сте? Тиняци. Всички при мен. Безпризорни. Нямате ли къде кой да ви прибере някъде? Идете в дома на някой, ако имате дом. Цъкайте всички по пъти, бе. Ей, приятели, дайте всички при мене. Кой ще ти цъка на тебе, бе? Кой може да ти цъка на тебе, моят умник? Не си ходил на училище. Кой ще ти цъка на тебе? Глупак. Кой ще ти цъка на теб? Вечерен час нямате ли, питат тук? Нямате ли вечерен час? Кой ви пусна да бродите? Дайте всички. Детска педагогическа стая да се самосезират. Да го бием този Детска педагогическа стая да се самосезират и да си оберат тинята от улиците. Моля ви. Да го бием това. Дайте, приятели, дайте. Гледайте ги къде кръжат, вижте ги. 5 глупака. 5 глупака. Дайте, приятели. Всички от колаген да идат при мен да го бием този. Кой ще дойде при тебе, бе, смешник? Кой ще дойде при вас? Дайте, приятели, дайте. Изгостяци. Идвайте при мен. Глас нямаш. Халка. Имам доста глас, обаче не заслужавате моя глас. Престъпил в Дубай, бе. Амфетамина не прощава амфетамина, да, наистина. Знаеш, няма глас. Дайте, приятели, дайте всички от колаген при Ма мен. кои приятели хората те наказват, бе? Какви приятели имаш ти? Виж, че хората не те подкрепят. Не одобряват това поведение, селяци. Не одобряват вашето поведение. Вижте си на 200 точки. Кой искаш да ти метне, като никой не одобрява твоето поведение? Мятате се един на друг от телефони. Няма 2 лева. Трябва да го скъсаме този. Дайте последните секунди, искам да го бием. Кой ще скъсаш ти, бе? Кой ще скъсаш? Късляк, шушляк такъв, с скъсаните джобове. Айде изчезва скъсан джоб. Скъсания джоб да изчезва. Олево! Що нямаш глас, защото слабо пишкина? Дайте, приятели, Защото не заслужаваш моя глас. Айде скъсани джобове, чао! Чао!